Здравейте, потребители на Vivox, съм Синфейдор на 09. Тук при мен е FlashBG и отново играем на Fruit Ninja. Здравейте хора, аз съм Пантаго и това е Fruit Ninja, си без да играе. И това е Fruit Ninja, епик реклама на играта. И днес си направихме нов профил. Нов канал. FCTVBG. Ще има линк в описанието. Много ясно. И там ще бъдат продължавани поредиците. Да, сега си качай клиповете ти в YouTube. Става дума. Да, също и в YouTube ще качваме клипова. Аз имам канал собствени в YouTube, тъй че там те също трябва да скачам моите клипове. Нищо, ние ще качваме в един канал. Да, ама все пак и аз трябва да си развивам и моя канал. Не само общия. Това е най-готино ще го развиваме. И двата канала ще ги развием. Ама е само моя. Добре? Ама и аз искам да стана партнер в YouTube и да печеля пари. Ама да. Партнери ги печелят пари. Аз ще развивам този канал, където качвам общия канал FCTVBG. Трябваше да имам сега едно хикши. Тук пък сега го нямам. Тъпа бомба. Опа. Си отваря скайпа, не си отваря скайпа. Така, да видим. Fruit Ninja. Фил 500 Fruit Total. Total Point 80 от 100. Бек. New Game. И са тука. Кой е това? Азен моли. No bombs. No lives. Just fruit, monster combat. Тук ми искат да закупувам. Пайнава ли? Класик. Играй класик с бомби. Ох, как герезно. Я вижда, не имаме клипче. Са. Давай, ще играя. Не, качва се, човек. Още няма да. Окей. На 31% е качено. Остава 33 секунди. Аз се старая в този епизод на Fruit Ninja да си ме рекорда. И сега е момента да ви напомня да се абонирате, да дадете положителен вод на този клип. И копира знака БГ. Да вика се, правите каквото искате. Може да не го казваш, а не? Така. Introduction for the win. Добре, тук какво да правя? Не знам. Кратко описати какво да пиша в него. Не знам. Пиша. Три такова, три на съм съпърна. Ще пише абонирайте се. И дайте положителен вод. И дайте палче нагоре, и дайте повече. И дръснете едно лайкче.
Subscribe and like. Аз ще го напиша на български. Напиши го на английски. Subscribe и like. Добре, на английски ще го напиша. Алло, Флашбеги. Да, собствено. Окей. Защото се замълчахме. А това не ми харесва. Цял клип му тук да прави 10 минути клип. Вики сигурно мълчим. Което не ми харесва. Хората си се помислят, че сме глухи. И не ми. Някой да се помисли така глупост. Някой си помисли така глупо, ще го бавна. Ще го баниш от Minecraft сервера, не. О, мага! Вече имаме едно хищче. Ето, бърве. Това бомба! Тук ти дина. Извинете, си пуснам на 130 рекорд. Флаш, днеска към колко часа ще излизам? Не знам. То сега е за след обед някъде. Окей. Ама аз след обед в колко часа? Защото... 4. Защото... 4 ли? Да. Защото аз и един мой първи ще ходим на кино към 4. Има ли кино? Не, в друг град ще ходим на кино. На кое? На кой филм? На Бързи яростни. О, много е готин, аз го гледах. Заслужаваш да го гледаш. Не знам. Ма поканяха. После ще кажа кой е този приятел. Кой? Сигурно вече се сещаш кой.